Здравейте, скъпи приятели, аз съм Ники, а вие гледате канала Борда Гейм. Този епизод ще бъде доста по-кратък от обичайните, които качваме, и неговата основна цел е да повдигне дискусия по темата може ли Килиан Мбапе да бъде лидер. Не случайно правим клипа в края на седмицата, защото през цялата се начетохме на един куп информации за продължаващото неразбирателство между големите звезди на Пари Сен Жермен, най-вече между Мбапе и Неймар, за това, че Мбапе иска бразилеца да си тръгне, ръководството дори търси начин и това да се случи, за да удовлетвори Мбапе, който пък подписа нов договор, остана, въпреки че беше на път да отиде в Реал Мадрид. Явно, че в момента се черпи с подкрепата на ръководството, можем да кажем. И всичко тръгна от споровете около изпълнението на втората дуспа в предишния шампионатен матч на парижани, когато Мбапе беше пропуснал първата, искаше да бие втората, само че Неймар я изпълни. Мбапе се държа малко надменно, се видя с едно побутване срамо срещу Меси и така нататък. И оттам насетне доста кал се хвърли върху него, колко е арогантен, как няма уважение към по-успелите от него и така нататък. И преди да ви пуснем един кратък откъс от разговора с нашия гост експерт Евгений Найденов, с когото направихме клипа още за началото на Френската лига 1 и там му задах точно този въпрос, може ли според него Мбапе да бъде лидер, но тъй като не искахме да раздуваме епизода за Френското първенство повече, си оставихме тази тема именно за такъв удобен и подходящ момент, в който да я повдигнем. Ние на Борда Гейм обичайно вземаме различната гледна точка, затова ви казвам, да, най-лесно е да посочим Мбапе с пръст и да кажем, ето го, той е над мен, е арогантен, така няма да стигне до никъде, но пък другата гледна точка е, че кой голям футболист в даден момент не се е държал по този начин? Нима Меси не го е правил понякога дори в Барселона и то не в един случай. Нима Кристиано не го е правил, нима някой от останалите, нима Неймар не се е държал арогантно, дори с Пари Сен Жермен, когато искаше да напусне и така нататък и със своите съотборници. Правил го е всеки голям футболист, всеки, който иска да направи стъпката от супер футболист, вече към лидер, човек, който изпъква, води отбора си и говорим за една от най-солидните фигури в футбола. Трябва Килиан Мбапе изведнъж да се превърне от просто едно момче, което показва невероятни, изумителни, сензационни качества на терена. В това не мисля, че някой има съмнение. Той трябва по някакъв начин да се превърна вече в тази силна мъжка фигура, която да има думата, а явно, че от ПСЖ може би сега му я дават и му дават възможност той наистина да настоява на думата си в съблекалнята на ПСЖ. Но това отново са спекулации. И другата популярна гледна точка в момента е, че в ПСЖ няма как да стане с тези звезди. Футболист с много голямо его, много скандали, много неразбирателства, цупни, сръдни и така нататък. Окей, разбирам го. Но от друга страна, замислете се в колко много други отбори в исторически план изобщо в отборните спортове се случва това. Не е ли напълно нормално, когато имаш такива супер изпълнители, супер играчи? Ами ясно е, че на моменти, когато ПСЖ, особено във Франция, печели с лекота, те повече ще се фокусират върху индивидуалното си изпълнение, кой ще вкара повече голове, кой е по-добър при дуспите. Има го и това съревнование между тях. Така че нека не гледаме само от страната на скандалите в ПСЖ. Знам, че на фенове на отбора, а има такива и у нас, им е писнал да гледат как от мухата се прави слон, защото просто е ПСЖ, защото всички гледаме всяка пикантерия, когато единия се нацупи на другия и така нататък. Стига толкова от мен за момента, чуйте в следващите 3 минути мнението на Евгений Найденов, който разсъждава много по-спокойно и много по-логично мисля от мен, така че той ще ви каже своето мнение и спрямо всички впечатления, които събира от експертите във Франция, от техните изказвания, какво към момента липсва на Килиан Мбапе, за да бъде лидер и какво трябва да подобри. Той може ли да бъде този лидер? Той е изумителен, дори това меко казвам футболист. Може ли да бъде такава фигура, с такива функции дори, ако искаш, да има този глас в съблекалнията? Трябва да промени някои неща, чисто като менталитет. Именно. И поведение, които до момента специалистите отчитаха като признак на може би до някъде и незрялост, предвид по-крехката му възраст. Вече възрастта му не е толкова крехка. Знаем колко много матча е изигра на най-високо ниво. Било то с фанелката на ПСЖ, преди това на Монако или с тази националния отбор на Франция. Не случайни са сравненията с Пеле, краля на футбола, това, което постигна 2018-та на тази крехка възраст. Много често хората забравят възрастта на Мбапе. Той толкова много постигна до момента, че хората забравят, че все още в някои държави считат тези набор за юноши. Нали? Така че, но той започва в течение на времето да проявява едни черти от характера, които са противоположни на това да бъдеш лидер в дадена съблекална, капризи, за това, че даден съотборник му е подал 20 см по-назад, а не по-напред, за това, че не му е дал паса в точия тайминг. И тези неща те се личат фактически и отстрани. Когато си в кухнята се говори, че е имал такива прояви, такива капризи на суперзвезда, някой нарича дори капризи на принцеса, ако продължи да проявява такива неща, и да показва такова поведение, няма как да се впише той в графата лидер. Той може да бъде, аз казвам винаги, лидер е технически лидер, това, което правиш с краката си, но
глобален лидер е точно тук, така, в главата. Ментално, това как помагаш групата от футболисти и отбора да върви напред и нагоре. Вече ако коригира тези неща, ако бъде подчинен и да вкара всичките си тези качества в полза на отбора, в полза на колектива, може и да се превърне. Защото говорим за един изумителен футболист, когото съм имал щастието да наблюдавам на живо. Края на декември месец миналата календарна година, домакински матч на ПСЖ срещу Монако на Парк де Пренс и бяха на един от първите редове до тъча. Как той, скоростта? Като... Скоростта, ти усещаш вятъра направо. Това е просто на телевизора го виждаш и казваш вау. И като вече си наживо, при положение, че има толкова бързи футболисти във Франция, да, те бяха като на забавен каданс, ти седиш и гледаш и в един момент казваш, защо не взеха от тези уреди, които отчитат скоростта, да видим превишението на скоростта. Тоест, футболно, тоест, Мбапе, можем да го кажем така, той е прототипа на модерния футболист. Бърз, техничен, способен да асистира, способен и да бележи, способен да прави шоуто за публиката, да вдига публиката на крака, защото тези футболисти не са много, които могат да го правят. Ако добави към това по-различно поведение и тук промени някои неща, защото това също се работи, да, то е характер, но да, и се работи, може да влезе в графата лидери. От него си зависи. И той, според мен, трябва да осъзнае, че трябва да направи тази крачка, за да стигне нивото на най-големите. Той е казал много пъти, че се бори един ден да остави следата си в световния футбол, да бъде на нивото на най-големите. Ако говорим за нашето съвремие, първите имена, които ни изникват, са Меси и Роналдо. За някой ще е друга последователността. Роналдо и Меси. Това няма значение. В този спор няма смисъл да се влиза. И двамата са изключителни футболисти. Но за може да се, да, за да може Мбапе да отиде в тази категория играчи, трябва да поработи малко и тук. И за финал набързо ви казвам моето откровено мнение по темата. Не бива да се заблуждаваме, че в момента Кирил Мбапе би се задоволил с това да бъде на трето място по реноме в ПСЖ. Прожекторите светят по-силно към Неймар или към Меси. Допреди две години той казваше, аз нямам нищо против това, те са невероятни футболисти, мои идоли и така нататък. Но след като Мбапе реши да остане в ПСЖ, бил е убеден или там, както са се развили нещата, ясно е, че няма как той просто в някои мачове да казва, да, нека Меси изпълни дуспата, нека тези момчета имат по-важна роля от мен, нека се слуша тяхната дума, пък аз тук ще седя и ще си крутувам. Вече го няма този момент. Допреди две години Кирил Мбапе беше млад супер талант, сега вече е супер звезда. А и той осъзнава, че предвид своето равнище няма за кога да чака. Той трябва да излезе на върха, да започне и като поведение, и като държание на терена и извън него, да показва, че той е готов вече в крайна сметка да мисли за златна топка и така нататък, тъй като те годините си минават. И проблема за мен е начина, по който той към момента избира, както видяхме и в последния матч, макар че това е само един матч, от който не бива да правим такива заключения, но начина, по който избира да покаже аз, т.е. с изпъкването, с това нацупено поведение, с тази малко по-гневна физиономия, нали, с гърдите напред, така малко, аз решавам и така нататък, налагайки мнението си. Аз просто не съм човек, който обича точно този тип лидерско поведение. Аз обичам лидерското поведение с доброта, насърчавайки другите, помагайки им, разбирайки всички останали, налагайки мнението си само когато трябва, и то пак не е с идеята трябва 100% да слушате мен, убеждавайки другите точно каква е ситуацията. Така че аз ще се радвам, ако видя Кирил Мбапе да се развие по този начин. И казвам да се развие, защото нека не забравим, че все още говорим за едно младо съзнание. Да, мозъкът на човек спрямо развитието в живота, това с какви хора се срещаш, какво си постигнал, може да надскочи годините и то доста като израстване. Но въпреки това да не забравяме, че това е един млад човек, който не знаем до каква степен осъзнава напълно как нещата са се развили за него в последните 4-5 години, как изведнъж от юноша на Монако стана футболист на Пари Сен Жермен, един от най-скъпо платените, невероятно супер звезда, с огромно внимание от целия свят, възхищение и така нататък. Психиката на човек не винаги издържа на цялото това напрежение. Всеки ден да се говори за теб, да има много спекулации за теб, слухове и така нататък. Така че нека имаме и това предвид и нека да опитваме да разбираме Кирил Мбапе в това отношение. Очаквам с нетърпение вашите коментари по темата, защото знам, че дори ще са доста по-изчерпателни, внимателно най-вероятно и от моето. Мисля, че почти всички харесват Кирил Мбапе. Въпросът е да видим как ще се развие наистина като лидерско поведение и да се надяваме наистина, че няма да четем толкова често за скандали и за тем подобни, защото те поне лично на мен не са ми приятни. Знам, че хора, които не харесват ПСЖ, казват, по-добре, нека и ме и така нататък, но аз изобщо не съм на това мнение. Предпочитам да гледам тези страхотни футболисти заедно, те да се разбират и да играят великолепен футбол. Ако видеото ви е допаднало, не забравяйте да го харесате, да го коментирате, да го споделяте и да станете наши абонати. До нови срещи на Борда Гейм.